Днес имам удоволствието да си поговоря с инженер-лесовъда и професионален ловен деятел Райчо Гънчев, защитил докторска дисертация и автор на десетки трудове и книги за мечката. Днес ще ви разкажем за нашия проект, който въвлича неговия огромен опит и новите технологии. Доктор Гънчев, можете ли да ни разкажете накратко за вашия опит и как започнахте да работите с кафявата мечка? В далечната 78 година на миналия век започнах като ловен служител, началник ловен участък в Централен Балкан, днескашните райони на басейните на река Тъжа, Габровница, Лешница, и ежедневно, бих казал, че почти ежедневно имах сблъсък с този вид. Какъв е реалният проблем днес при мониторинга на популацията на мечките? Защо е толкова трудно да се направи точна таксация? Реалният проблем е, че приетата благодарение на все пак на моите научни трудови и на научна дисертация, приета тогава в Изпълнителната агенция на горите, в Министерството на околна среда, в националните паркове, в Натура 2000, приетата, предоставена и разработена от мене методика за преброяване и таксиране на мечките, след това беше пренебрегната и бяха въведени нови при отделянето, при изземването на мечката от Закона за лова и опазване на дивеча и въвеждането и в Закона за биоразнообразието. Тази методика, която се прие, беше наречена нова осъвременена методика на базата на моята старата методика и в крайна сметка тя доведе до едно, бих казал, двудневно, 2 пъти в годината, пролетно и есенно излизане на терен за 2 дена по определени маршрути, GPS маршрути, решение от някаква комисия за преброяване на мечки. Това е невъзможно, твърдя го като човек, който цял живот, повече от 40 години се занимавам с този вид. Генетичните изследвания се считат за най-точния метод за преброяване на мечката. Защо на практика не е толкова приложим? Генетиката, събиране на генетически материал от мечки всъщност става чрез събиране на екскременти от мечка и то в едно състояние и в качество, което са годни за проби. При събирането на тези проби често пъти се допускат грешка от самия събирач на пробите, още повече, че за да се събират масово такива проби, трябва да се обърнете към ежедневните служители на терен. Това са ловните и горски служители. Как се стигна до идеята да се използват разпознаването чрез изображенията вместо други традиционни методи? Вече считам, че моята методика, която съм внесъл 2002 година, е морално устарела. Защо? Защото сега има нови технологии и те са, ще го кажа в кавички, революционни технологии за проверка какво съществува на терена. Става въпрос за дивите животни, най-вече за това скрито животно, каквото е мечката. Как се запознахте с нас и с ЕЦИХ Загоре и какво ви убеди, че това е правилният подход за реализация на такъв проект? Ами аз ги познавам от малки, аз ги познавам от деца, тъй като те израснаха де-факто около мен, израснаха в Богатур, някои от тях станаха ловни деятели, някои ловци, някои високотехнологично подготвени хора за работа с компютри. Не се изненадвайте, тъй като в света има много методики и много технологии, които са насочили към изследване на дивия свят. Дали това са някакви биоритмики, дали това са проследяване на еко и адаптационни реакции на животните на терен. Но оказа се, че има и такива фирми, или по-точно фирма, може би някаква организация, която е работила именно за лицево разпознаване на мечката. И когато се обърнах към тези вече мои колеги, ще ги нарека, те приеха с ентусиазъм работата и се захванаха много упорито всяка мечка, която съм им предоставил, във вид на десетки видеофайлове или на десетки снимки, които, стиковайки работата между нас, се оказа, че те пък имат високи критерии към подавания първичен материал. Ние трябваше да работим активно както на терен, така и на компютъра, зад компютъра, по-точно те, и аз да подавам за дообучаване на моделите, които те изработват, така че да се получи най-накрая именно он персонализиран образ на тази мечка,
която ние сме номерирали, определили с име, с персоната си и така нататък. И по този начин те навлязоха дълбоко в този процес. Как протече работата между експертното знание и технологичната част? Според вас, как технологията допълни научните подходи? По отношение на съвместната ни работа с ИЦИК Загоре и по-точно за лицево разпознаване на мечката, а сега въвеждаме и нещо иновативно и ново за Европа и света. Това ще бъде профилно разпознаване на мечката. Те вече работят в това направление. Ние сме на определена фаза, напреднали. Като технологична сложност на изпълнение на самия проект е на изключително висока степен, защото броят снимки и броят видеоматериал е много труден за снимане. Тоест ние работим с изключително малък наброй видеа и снимки. Въпреки огромния труд на доктор Кънчев, ние все пак разполагаме с малко наброй за всеки вид. Това го прави единствено в света, за таксация на дивича, за разпознаване на мечки и паспортизацията им. Тоест нашия екип се нагърбил с 2 години да създаде модел, който буквално не съществува никъде в света. Така че чисто технологично можем да се гордеем и да кажем, че в ИЦИК Загоре и в Стара Загора имаме нещо, което целият свят все още не са го разработили. Какво реално постигнахме с този проект до този момент и смятате ли, че това е приложимо решение в реална среда? С този проект на този етап на работа, аз казвам, че от 4 години събирам материали, но реално активно с фирмата работим от 2 години и ние вече имаме персонализирани над 100 екземпляра от тези мечки, които сме заснели в опитните територии, където работим. Над 100 екземпляра с съответния процент на достоверност за ползване при компютърна работа, което означава, че ако с висок процент, над 80% вече ние доказваме, че тази мечка е именно тя, независимо от къде и как те ще получат качествения материал, дали от някоя ловна структура, дали от някоя природозащитна структура, ще получат снимки на мечки, те веднага ще я открият, ако я вкарат в техния софтуер. Зато и защото те имат база данни на тези поне 100 мечки до сега. А защо е трудно да използваме толкова снимките? Защото критерият за всяка снимка, за всяко видео е изключително висок. Трябва да хваща лицето на мечката, т.е. цялата емоция отляво, отдясно, трябва да е светло, не трябва да е замъглена камерата и това го прави още по-трудоемко за събирането на видеоматериала, с който ние можем да работим. Как виждате развитието на този тип технологии в работата с други диви животни? По отношение на другите видове, каквито са копитните или тези тревопасните или пък някои от хищниците, не бих се наел сега да вземам някаква позиция и да потвърждавам, но след като го има този феномен по отношение на питомните животни, като крави, коне, кучета и прочее, защо да не бъде привнесен и към други видове от нашата фауна и да допринесе. Бихте ли препоръчали подобен тип сътрудничество на други екипи и други организации с ИЦИК Загоре? Аз бих препоръчал всички, които имат отношение към вида, а те смятам, че горещите точки от допира на мечката с урбанизираните среди ще лавинообразно нараснат съвсем скоро и ние ще имаме, може би, оня феномен в отрицателен аспект, какъвто е в Румъния. Бих препоръчал на всички, които, независимо дали са ловни стопанства, дали са ловни концесии, дали са обществени организации, ловностопански сдружения и дружинки, дали са НПО-та и природозащитни структури, да се обърнат към ИЦИК Загоре, за да могат те да направят своите сверки, своите справки по таксирането, преброяването на онези екземпляри в площите, които те стопанисват и притежават, и това, което ще им каже софтуерът на ИЦИК Загоре.